змейки от кръгове в по-големи, по-малки кръгчета и осморки. Труден е, капризен е, защото през цялото това време, докато се изпълняват сложните елементи с тяло, трябва да се работи много интензивно с лентата. И то с двете ръце. Меркулова сега, Александра Меркулова. Олимпийска шампионка за девойки 2010. Ловене с две ръце, лек подскок. Поизмори се детето. Няма навършени 17 години. Отново нещо се случи. Не можа, според мен, да изхвърли лентата. Странен прочит на музиката. Странен прочит на музиката. Нещо, което малко ме озадачава, да не казвам много. Да, това паса добле, което свързваме с навлизането на двойките при състезателните танци предимно. Как да обобщим нашата първа среща с Александра Меркулова? Един нов, много голям талант в ръцете на Ирина Винер. Физически невероятна прилика с олимпийската шампионка от Атина Алина Кабаева и двукратна световна шампионка. Страхотен талант, който има нужда от шлифоване и години, за да съзрее.